ги цитирам всичките, а за един месец само ще ви кажа, че това са 2 милиона 280 хиляди литра. Кой ги плаща според вас? Да ви кажа и другото. На всички дадохме по едно копие от това, за което ние не сме съгласни да плащаме тази вода и техните загуби. И да ви кажа ли истината? Тези писма бяха дадени на областния, на кмета, на всички политически партии тук в Шумен. Включая и на омбудсмана. Истината е, че никой не го интересува какво става в този град и кой какво плаща. Те се ближат задниците. Единствено омбудсмана излезе с някакво решение. Мога да ви го покажа и който иска може да го погледне после. И му благодаря, че все пак след тези управляващи има поне един свестен човек. А относно загубите на ВИК, аз ще им залепя тази бележка, както те лепят на нас, унази бележка.